Според данните на статистиката, област Кърджали е една от най-многолюдните в страната, но само на книга. Към средата на юни с постоянен адрес тук са 322 000 души. В същото време жителите с настоящ адрес са 161 000. Още по-фрапираща е разликата, когато става въпрос за избори. На местния вод преди 4 години избирателите са били 231 000, докато реалното население на областта е било 2 пъти по-малко – 156 000 души. Анализът сочи, че принципът на уседналост ще намали имащите право на глас с близо 40%, основно български граждани, които живеят в Турция. Принципа на уседналост определено считам, че е удар върху демокрацията, удар върху правото на гражданите да упражняват своя глас. На противоположното мнение са основните политически опоненти на ДПС. За първи път кърджалийци ще могат да упражнят спокойно вота си, ще могат да изберат свой кмет, който те желаят, а не да бъде диктуван и избиран от туристи. Аз смятам, че въвеждането на принципа за уседналост дори само за 4 месеца е достатъчен, за да повлияе пряко върху изборите. Очаква се най-сериозната промяна да бъде в община Кърджали. При население от близо 66 000 души право на глас имаха 87 000. Сега техният брой ще се редуцира. Списъците не са готови, но прогнозата е, че избирателите ще намалят до 51 000. 40 на 100 в града, искам да кажа, че в селата е още по-голям процента. Определено веднага се сменят конфигурациите в Кърджали и той е на гърба на Движението за права и свободи. В ДПС не са съгласни, че избирателите от Турция решават вота в Кърджали. Ние сме амбицирани да покажем, че това твърдение не е вярно. Сега, както изглежда, автобуси с избиратели няма да има, а партиите вече са мобилизирани. ДПС, за да докаже, че може да спечели и без автобуси. Останалите да не позволят това да се случи.